Здравейте, аз съм Михаела. Днес съм тук край Сливен в компанията на моите приятели от EVN, за да пробвам някои от интересните дейности на електромонтьорската професия. Здравей, Михаела! Днес сме ти подготвили тест-драйв, за да видим какъв шофьор си. Аз съм жена, значи съм чудесен шофьор. Карала си АТВ, нали? Да, карала съм. Днес ще караш УТВ. Един път годишно правим обход на мрежата, която е на по-трудно достъпни места. Готова ли си? Да. Хайде! Момчета, много било забавно при вас. Забавно е. Преди УТВ-тата обаче тези места ги обикаляхме пеша. А сега слагаме вериги на УТВ-то и караме и на сняг. Зимата пак да дойде тогава. Ела, може и на моторна шина да те качим. Нямам търпение. Сигурна съм, че младите ще намерят много тръпка във вашата професия. Избери работа с позитивен заряд. Стани електромонтьор в EVN. Кандидатствай на evn.bg.